случайно, нещо необичайно, мъж непознат ме спря в нощта. Каза ми най-нахално нещо така скандално: искам те тук и сега. Сваляш ме най-банално, но си сгрешил фатално. Мисля, че ти не си наред. Бъркаш ме с друга явно, но ще ти кажа бавно: няма да бъда с теб. Срещаш ме тук случайно, но е необичайно да ми говориш така. Чуй ме добре, отговарям ти: не, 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 не. Случайно ли в нощта до мен се спря? Или това е някаква шега? Не зная кой си ти, откъде